И здравейте хора, аз съм Ванко Първо. И добре дошли в новия клип, на който ще играем Critical Strike. Разбира се, това е игра подобна на CS, но просто мобилна версия. Може да се абонирате и да се лайкнете. Аз сега ви оставям с Critical Strike. Здравейте хора, какво става днес? И вие отново с моя видео. Знам, че отдавна не съм снимал, но сега ще се върна и ще се снимам нова игра, а именно Critical Strike. Първото видео на моя телефон, но трябва не съм това. Всъщност да, не съм казал, това е новия телефон. Който не сега. И пак търпим ченгъв. Тупият турчи. Успях ли да го убият този турчин, бе? Мале, хора, ужас. Не, въобще добре неща. Ева как се споколи долу. Пак ли то, бе? Той даже е започна. Петко, че иска да го убия вече. Пак ли можах, бе? Защо не с пистолетчетата? Караме се, като се знаем сега тук. Къде избяга мишката нещастна, бе? И просто някой ме стрелиш, както забелязахте, така че нямаш какво, аз много съжалявам. Но пък... Добре ми се жена, че говоря доста, тъй като просто не съм свикнал да си играя. Говоря, но... Да, да има някакъв. Продължавам.
някой от седем. Много съжалявам. Къде ти ви отпочили? Вие на всички продължавай. Към. О, не хората. Не, ще набият, пожалуйста. Легко лежаха, ама ще не бият. Вик. Оле, маля, аз гледам другия отбор, съжалявам. Айде хора, първи сме MVP на матча. Трябва да видим какво сме спаднали от тук. Малко, бе, я да видим. Щом видим този Игор от Спартан, си откуда е там. Чакайте сега. Арсенал. Той е 1000 да го включим. Да, ако някой иска да влезе, ако някой има играта и иска да влезе от моя клан, ето го. РВ Смирненски. Български клан. Това нещо се опитам да го копирам и да го сложа в... Това нещо ще го... Копчета, тук ще го... сложа в описанието. Така че благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!